Само да покажем на бързичко как ще стартираме новото обектче. Това коридорче тук трябва да се направи. Тази врата тук трябва да се измести. Ще бъде ето тук. Даже направо ще влезем в тази стаечка. Тази стаечка ще се направи като спалня. Една малка спалничка ще стане тук. Съответно се сменят дограми, тук всичко ще изчезва. Ще се кърти. Пак казвам, тази врата ще дойде и тук. Да стане една идея по-голяма, макар че шпионката мръчка по гърба. Да покажем тук една малко плашеща тоалетна. Като цяло тече от всякъде, отде е пусна водата, то тече навсякъде. Направо я гася, да не се вижда много. Една баня, също малко страшно като цяло, но ние ще я направим да изглежда добре. И не я затваряме и я гасиме. Коридорчето, това килиерче тук, тази врата ще бъде преместена ето тук и това ще стане една цяла стая. Тази врата няма да я има. Тук ще бъде в килиерчето, ще има сушилни, мушилни и така нататък. Това ще бъде кухнята тук. Тук ще трябва да изкараме ВИК. Тук ще трябва да се събори и да се направи един пистолет по-широк, защото терасата ще бъде освоена и там ще трябва да има място за печка, за абсорбатори и така нататък. Нещо друго имаме ли да показваме? Имаме една последна стаечка. Цялата тераса ще бъде освоена почти. Коридорчето е ясно, почки, мочки навсякъде. И тук има една стаечка, която ще я покажем малко така. Само отгоре, да не се вижда какво има надолу, нали така? Има малко и тонкче, тук има някакво багажче, дето трябва да изчезне от тук, защото не му е тук мястото. И очаквайте включване от другата седмица от новото обектче. Живи здрави!